Лисицата и гроздето. Някъде в далечната гора живеела лисана. Било есен и тя решила да се разходи по полето. Вървяла дълго, докато стигнала до голямо лозе. На лозиците лисицата видяла озряло грозде, което много е привлякло. Поогледала се лисана, за да види дали някой няма да я види, и посегнала да си откъсне. Толкова много й се похапвало грозде. Направила опит, но не успяла. Опитала отново с малък скок, но отново не успяла да достигне до гроздът, който бил нависоко. Изглежда толкова вкусно това грозде, много искам да опитам, повтаряла си лисицата и от това я окуражавало да не се отказва. Пробвала няколко пъти, но все били неуспешни. Повъртяла се малко около лозницата, пък решила да направи още един опит, като се позасили отдалеко, за да направи по-голям скок с надежда да стигне до гроздето. Засилила се и вмиг скочила нависоко. Но уви, не достигнала и този път до гроздето. След дългите опити, хитрата лисана се отказала и въздъхнала: „Ах ти, грозде толкова нависоко! Сигурна съм, че си много кисело и изобщо не си заслужава да правя опити, за да те стигна.“ Какво ни показва приказката? Гроздето със сигурност е било вкусно и сладко, но тъй като лисана не успявала да го достигне, по-лесно и било да го нарече, че е кисело. Ако не достигаме до нещо, то много вероятно е да не сме положили необходимите усилия, но в никакъв случай това не означава непременно, че нещото, което искаме, е нещо лошо. Можем и да се откажем и без да обвиняваме нашата цел, че никак не е добра, и да достигнем до нещо, което наистина е по нашите сили. А сега спокойна нощ, мили деца!